И така, тук получавам всъщност три памети от Desktop BG. Всяка една по 512 гигабайта SSD, стандарт NVMe. Едната е 2242, другите две са 2230. По принцип поръчах две 2242 размер, но те нямаха и ми предложиха вместо едната 2242 да ми дадат 2230, без да плащам нищо за втората 2230. И така аз получих три памети по 512 гигабайта на цената на две, за което много благодаря на Desktop BG. Това, разбира се, е еквивалент на USB флашка, тъй като аз имам кутийка Orico на терабайт и половина, която сте си купили за 80 евро и която поддържа минимум 120 мегабайта в секунда.